вече Християн Илиевски с номер 90. От Македония втора позиция. От Румъния трета позиция. Пета позиция Тодор Тотев. Пета позиция Калоян Илиев. Шеста позиция Станислав Ангел. Седма позиция Марко Костич. Исмет Бекиров с номер 89 на деветата позиция. Да видим сега Закиров с номер 11, следван от Детелин Данков. На 10-то място 12 Георги Изидоров. Проблем в първата обиколка за Шевкиев. Сега 15-та позиция за него в подреждата състезателите в момента. Тази година, къде сме виждали заедно Йовчев и Радуца. Това беше в Левски, където двамата си размениха известно количество точки. Първият манш Николай завърши трети, Тодор втори, трети, а преди тях на първото място завърши Радуца. Вторият манш Николай победи. Това била тяхната първа среща за този сезон. Сега 2 секунди разлика между Християн Илиевски и Адриан Радуца. В момента 55,9 го кара Християн. Адриан на 57,7, Йовчев на 57,0, Тодор Тотев на 59,4. Калоян Илиев вече на 2,01 точка, 2 клас МХ за източно европейският шампионат. Позиция 7 Марко Костич от Сърбия, 8 Исмет Бекиров в България, 9 Шевкиев не се прибра след първата. Челната тройка. Вече Николай Йовчев на втората позиция успява да изпревари Адриан Радуца. За Николай 55-511, най-бързата обиколка, която виждаме от началото на манша. Илиевски на 55.8, а Адриан Радуца на 58.4. На 2-0-1, но в тази трета изминала обиколка. И така, вече Николай 90. Виждате разликата между спокойно на третата позиция в този Николай Йовчев, който предстои в едните 30 и по-бърз в изминалата обиколка. Нека нова 6-та обиколка започва току-що. Християн Илиевски 56,5, Николай 0,4 секунди разлика, между който може да предопредели. Да виждате, подредили се. Тук обаче на този завой няма начин. Не съществува понятието далтонизъм. Тук Йовчев от външната страна, Християн от вътрешната страна обаче затвори пътеката. Успяха да минат през този немалък троен трафик преди тях, само че 8 Бекиров, 9 Закиров. Йовчев на 58 и едно тук на 57. Има доволно пространство пред от вътрешната страна. Погледна назад Илиевски, естествено няма да пусне да бъде се наслаждава на битката, която виждате за първото. Илиевски на 58 и 3, Йовчев на 57 4,
58,7, виждате само 50 по-бавен от лидерът в момента. Лидерът е Християн Илиевски от Македония под сериозно напрежение. Атака след атака от страна на Николай Йовчев и тук между Християн Илиевски и Николай Йовчев ще тази обиколка с пълна сила. 57,6 за Илиевски, Йовчев на 58, разменят си 58. Николай нова 10-та обиколка влязо от състезателите. Илиевски на 56,2. 9, Радуца на 56,5. Имат сила състезателите, 6 минути и половина остават до табелата. Заснатови с финални две обиколки, 2 секунди и 30 разликата между Християн и Йовчев, а между Йовчев и Радута, втора и трета позиция в момента, вече 4 секунди и 10. Полемек за действие пред тях Пенгвина в изкачването на вълните.